Добър вечер, днешният епизод се казва "Измислих си почти всичко, защото не се вижда добре на снимките". Започвам с една малка запаска, все пак тя не е някаква простачка тука да се разкарва гола. Доколкото разбрах, на гърба и има нещо като броня от кости. Или поне аз така си го представих. Продължавам с разни други израстъци и листа. Имам идея по гърба и да има трева, ама и това дали ще се получи, ще видим утре. Освен всички простотии по главата, и от едната страна висят и две листа, направих им лека арматура и на тях от алуминиево фолио с надеждата, че ще живеят по-дълго. Стана истинска красавица. Остава да й добавя обеците, нежно изтръгнати от долната челюст на чифтокопитно животно. Имах известни затруднения и с тях, както с всичко в живота. Няколко часа по-късно е готова за финално печене, най-после